Всеки от нас избира продължителността на живота си. Да, душата ти предварително е решила дали ще живее 100 години, 30 години или 3 дни. Много хора се интересуват от въпроса колко дълго ще живеят. Някои от нас дори ходят на гледачка, за да ни кажат дали на дълната си имаме дълга линия на живота, което означава, че ще имаме дълъг живот. Или пък, ако тази линия е къса, може да ни каже как да предотвратим евентуална преждевременна смърт. Други се подлагат на хипноза, прогресия или регресия с надеждата да научат отговора на този въпрос. Трети пък се консултират с нумерологията или астрологията, за да разберат какво казват звездите и планетите за живота им. Всеки човек инстинктивно иска да живее колкото се може по-дълго. Та дори до старини, да гледа внуци, да дори правнуци, ако може. Аз не съм срещала човек, който да ми каже: искам да умра млада и в разцвета на силите си. Освен ако не страда от дълбока депресия, всеки от нас иска да живее до 100 години и да е в добро здраве до старини. Ако обаче, да речем, някой умре на 30 годишна възраст или още по-млад, нашето общество ще определи това като трагедия. В такива случаи често хората казват: отида си на млади години, напусна ни в разцвета на силите си. Това е толкова несправедливо. Боже, защо позволяваш на такива лоши неща да се случват? На никой родител не трябва да му се налага да погребва детето си. Сигурна съм, че си чувал поне веднъж това в живота си. Това като че ли показва, че най-големият ни страх, който имаме като общество, е страхът от смъртта, или още по-точно – страх от преждевременна смърт. Когато опре ножа до кокала, ние сме готови на всичко, само и само да удължим живота си колкото се може повече. И в същото време много хора живеят доста неразумно, докато са млади, прекаляват с алкохол, наркотици, хранят се нездравословно, не се грижат за емоционалното и менталното си здраве, докато не седнат на горещия стол в кабинета на някой лекар. Тогава цялата картинка се променя изведнъж. Тези същите хора, които цял живот са нехаяли за здравето си, сега рязко стават много загрижени за него. Например, ако един човек е диагностициран с последен стадий на рак и доктора му е казал, че му остават само 3 месеца живот, воден от страха от смъртта, този човек е готов да се подложи на химиотерапия, облъчване, операции и други драстични процедури, само и само да удължи живота си с няколко месеца. Та дори тези допълнителни няколко месеца да са изпълнени с болка и страдание, причинени от медицинските процедури. Тези хора са готови да преминат през тях само и само да излъжат смъртта с няколко дни. И като се замисля, като че ли на едно по-дълбоко ниво, страхът ни от преждевременната смърт всъщност се корени в страхът от неизвестното. Всички ние сме се питали поне веднъж: какво ли има след смъртта? Какво се случва след като умрем? И за съжаление, все още доста често чувам този коментар. Никой, който умрял, не се е върнал да разкаже какво е в отвъдното и дали има загробен живот. Това за мен е доста добре заучена фраза от нашите баби и дядовци и е в основата на доста негативни вярвания за смъртта и живота като цяло. Всъщност, има все повече документирани случаи на хора, които изпадат в клинична смърт за няколко минути и след това се връщат от отвъдното и споделят какво са видели и почувствали там. Огромното мнозинство от тези хора споделят, че така наречената смърт не е края. Че няма нищо страшно, защото ние не изчезваме след физическата смърт на телата си. Защото ние не сме телата си. Ние сме много повече от една торба кокали и месо. Много от нас се страхуват, че като умрат, съзнанието им ще изчезне в небитието, тялото им ще бъде погребано на 2 метра под земята, ще бъде изядано от червите. За времето близките им ще ги забравят, споменът за тях ще избледне,
а светът ще си продължи без тях, сякаш те никога не са съществували. Имам видео заглавено «Какво се случва след като умрем», в което разсъждавам по-подробно относно задгробния живот. Линк към него ще намериш в описанието отдолу. Сега искам само да припомня накратко, че ние сме духовни същества, които решават да имат временен физически живот. Като да изиграем малка роля в дадена пиеса. Даже Шекспир е казвал, че целият свят е сцена, а ние сме просто актьори. Да, материалният свят, в който се намираме, не изглежда истински и солиден, но всъщност то е една холограма. Една проекция на нашето съзнание. Нашата реалност е създадена от самите нас, защото ние сме нашата реалност. И да съм по-точна, тази реалност се създава от нашата вечна душа, която съществува в едно доста по-високо измерение. Но тя е неразделна част от нас. И за да може да има преживяване в тази физическа реалност, душата ни трябва да понижи вибрацията на част от себе си, за да може тази част да има преживяване за отделеност в това измерение. Тоест, тя си създава временна физическа личност. Или както Башар я нарича, изкуствена конструкция. Като да сложим маска на лицето на съзнанието си, с която да се идентифицираме в тази игра, наречена физическа реалност. Това ни помага като актьори да се вживеем в нашите роли, за да можем да ги изиграем по-автентично и достоверно. Подробности как се случва това може да научиш от видеото ми 9 нива на съзнание. Физическата ни личност се намира в по-ниско измерение, където има концепции за пространство и време. Докато в същото време висшият ни аз, който е част от душата ни, съществува в по-високото измерение, където няма същите концепции и всичко е тук и сега. Затова душата и респективно висшия ни аз може да вижда всички времеви линии и няма ограничения за пространство и време. В такава реалност всичко се проявява мигновенно, веднага. Само като си помислиш за нещо, хоп, и то се проявява пред теб. И за да расте, да учи важни уроци, да се развива, душата решава да изиграе една игра, наречена живот на планетата Земя, където нещата не се проявяват мигновенно, а отнемат време. Тоест, има процес. Всичко се развива като на забавен кадър, на бавни обороти. Трябва да чакаш нещо или някой да дойде. Трябва да пътуваш от точка А до точка Б, и колко си време. Това обаче е много полезно и позволява на душата да усвои уроците по-добре, да навлезе в детайл спрямо различни идеи и да стане още по-добра във всяка една отделна стъпка. Както гледаш нещо под микроскоп, всичко е много по-различно и можеш да видиш неща, които с голо око са невидими за теб. За това какви житейски уроци може да усвояваме, може да научиш от моето видео какъв е смисълът на живота. Когато душата ти реши да се роди на Земята, тя може да си избере мястото и времето. Например, дали да се роди във Франция през 19 век или в България през 21 век. Тя си избира най-подходящото място и времева линия, където ще може да усвои желаните от нея уроци. Избира пола си, роднините, приятелите, неприятелите. Тя си съставя и житейски план с основни събития, които иска да й се случат и планира всичките си срещи с други важни за нея хора. Много прецизно. Този житейски план включва както времето на раждането й, така и времето на смъртта на физическото тяло, на личността й, на маската, на фалшивата конструкция. С други думи, всеки от нас избира продължителността на живота си. Да, душата ти предварително е решила дали ще живее 100 години, 30 години или 3 дни. Обаче за физическата личност би било контрапродуктивно да знае точната дата на своята смърт. Така и така все повече от нас страдат от хронична тревожност. Последното нещо, което ни трябва да имаме и календар отброява дните, които ни остават да живеем. Например, 10 000 дни до моята смърт. 9999 дни до моята смърт. 9998 дни до моята смърт.
Би било доста трудно да се концентрираме върху ежедневни си задачи, ако постоянно се тревожим, че ни остава още един ден по-малко на този свят. Как мислиш? Просто няма да може да се отпуснем и да се насладим на преживяването си в физическата реалност. Ако пък ти си един от хората, които страдат от висока тревожност, може да научиш доста практични идеи за това как да се справиш с нея в това мое видео. Предполагам, ще се съгласиш с мен, че е по-добре физическата наличност да не знае точното време на нашата смърт. Това, което обаче трябва да знаеш, е, че ти имаш перфектното количество време на тази земя. Идеалното количество време, за да научиш житейските уроци, за които си дошъл и които си избрал да научиш тук. Ти няма да умреш дори един ден по-рано от времето, което ти е необходимо, за да изпълниш житейския план, който душата ти е създала за физическата ти личност. И в същото време няма да останеш на земята един ден повече, отколкото ти е нужно. Продължителността на твоя живот е точно толкова, колкото ти имаш нужда да бъде. Затова не е възможно някой да умре преждевременно или случайно, защото случайности не съществуват. Всичко в живота ни е една перфектна оркестрация. Всеки от нас напуска физическия свят в идеалното за него време. Това се отнася както за едно дете, което умира от левкемия на 3-годишна възраст, така и за 30-годишен войник, който убит на фронта, също и за 90-годишната баба, която издъхва от старост в леглото си. И в трите случая хората са имали идеалното количество време, което им е било нужно, за да усвоят уроците, за които са дошли на земята. Затова следващия път, когато чуеш някой да казва «Ах, каква трагедия, като загине млад човек», си кажи «Тук няма никаква трагедия. Това е просто една негативна интерпретация на един неутрален факт. Просто душата на този млад човек е изпълнила своя житейски план и решила да се прибере вкъщи. Най-вероятно същата тази душа ще има нов живот на земята, в който ще може да реши да изследва различна тема. Защото никой от нас не знае какви уроци е искала да научи тази душа. Нашият ум не може да знае това. Затова не предполагай и не слагай негативно значение. Защото ти нямаш никаква идея относно плановете на душите. Според мен, най-важното нещо не е продължителността на живота ни, а това как и дали усвояваме уроците си, дали се наслаждаваме на процеса, заради който всички сме дошли тук. Помниш ли тези малки, но важни детайли между стъпките, които ни помагат да видим живота като през микроскоп? Затова живей за мига. Живей като че ли това е последният ти ден. Защото никой от нас не знае дали наистина няма да се окаже такъв. Още сега иди и кажи на хората около теб, че ги обичаш. Не отлагай повече. Не чакай по-удобен момент. Този момент е сега. Вярвам, че един от най-важните уроци, за които душата ти е избрала това преживяване, е за да погледнеш някой в очите и да му кажеш: обичам те безусловно. Обичам те въпреки всичко, а не заради нещо или някой, който искам да си. Обичам те просто защото те има. И след това му го демонстрирай с действията си ден след ден. Затова обичай себе си безусловно и всеки ден подарявай на околните огромни дози от тази любов. Защото това е смисълът на нашия живот. Благодаря ти и до скоро.